изберем какво ще готвиш първо. О, нека видим какво има там. Яко! Направи ми торта! Всички можете да се справите. Ще ми трябва пуканки, но какво си измислил дядо Коледа? Дори не знам. Трябва да помисля за това. О, сетих се. Имам нужда от помощта на моите елфи. О, ето ги и тях. Какво ми донесохте за тортата? Вау, това е най-вкусният крем. Благодаря и също пандишпан. И дори бял шоколад. Да, сър. Това е всичко, от което имах нужда. Благодаря на моите верни помощници. Ще се видим на Северния полюс. Хо-хо-хо. Какво? За първи път виждам елфи. Добре, нека продължим с готвенето. Смесете пуканките и маршмелоу пука в купа. Трябва да се получи хомогенна смес. Нека да сглобим тортата. Изтискайте крема върху пандишпана. След това сложете още един слой пандишпан. И това трябва да се повтори няколко пъти. Чудесно! Сега изравняваме всичко с крем. Вау! Получи се зелена коледна елха. Но трябва да добавите детайли. Изтискайте красиви зелени цветя от крема по цялата торта. Перфектно! Сега изглежда почти точно като коледно дърво. Нека добавим червени и зелени пръски. Уау! Изглежда страхотно! Изглежда като украсено коледно дърво. Сега правим звезда от бял шоколад на самия връх на нашето коледно дърво. Майли, как ти харесва моята торта? Това е страхотно, дядо Коледа. Свърши добра работа. А аз реших да направя торта с нежен човек. Виж, вече го сглобих. И сега ще добавя малко кокосови стърготини, сякаш е сняг. Ще има дори морков вместо нос. Сега да вземем шоколадовия дядо Коледа. Вау, изглежда точно като мен. Трябва да премахна цялата опаковка и да опитам шоколада. Обожавам го. Толкова е вкусен. Какво? Не. Не искам да съм на мястото на този шоколад. Дядо Коледа, за какво говориш? Страх ли те е? Това са само M&M's вътре. Те ще ми помогнат да добавя всички необходими детайли. Виж сам колко яко се получи. Сега нека вземем малките Орео. Те ще бъдат очите на моя снежен човек. Готово! Много е красиво, Майли. Свърши добра работа. Шефе, какво си измислил? Само трябва да добавя декорации. Самата торта е червена. Правим панделка от дъвчащи бомбони и сладка захарна пръчка за декорация. И готово. Добър апетит, Джес. Вау! Всички торти изглеждат чудесно! Откъде да започна? О, точно така. Този снежен човек е супер як. Толкова вкусно. О, да, харесва ми! От какво е направен този нос? О, това истински морков ли е? Мразя зеленчуци. Няма да го ям повече. Сега, нека опитаме този сладък подарък. Вау, това е страхотно. Вътре има шоколадови торти. Толкова е вкусно. Харесва ми този подарък. А това какво е? О, това е цяла коледна елха. Колко е готино. Искам да го опитам. Е много вкусно. Коледното дърво е невероятно вкусно. Избрах победителя и това е дядо Коледа. Хо-хо-хо! Благодаря, Джес! Винаги си била в списъка на добрите момичета. Поздравления за мен! О, какво? Можеш да сготвиш този път. Добре, избрах го. Какво има в тази картичка? О, какао. О, имам нужда от него веднага. О, какао! Имам дори идея! Всичко, от което се нуждаеш, са две съставки. Смеси млякото и шоколада в тенджерата. Трябва да го загреем и разбъркаме. Жена ми често ми прави тази напитка след тежка нощна работа. Изсипете го в чашата. Виж колко е красиво. Трябва да добавим малко лед.
Ще направя няколко снежинки. Това е. Сега го слагаме в чашата. О, толкова е студено! Точно както обичам! О, Майли, какво измисли? Благодаря за маршмелоу и поки пръчки. Вече знам какво мога да направя с тях. Снежният човек. Виж колко е сладък. Моето какао е готово. Имам шоколадово мляко. Изсипи го в блендера и добави малтизърс и какао вътре също. Сега смесваме всичко добре. Нека включим блендера. Ще бъде толкова вкусен шоколадов коктейл. Нека го излем в чаша. Украсете с бита сметана и още от нея, разбира се, поръсете с новогодишни сладки пръчици. Готово! О, толкова красиво! Хей, къде отиде млякото ми? Ще ми трябва. Имам буркан с нутела тук, в който има много малко. Изсипете шоколадовото мляко в буркана до самия ръб. И виж, измислих забавна идея. Сложих киткат на бормашината. Готино, нали? Перфектно! О, толкова вкусно! Обичам киткат! Моят коктейл е готов. Джес, побързай и ми кажи кой спечели. Вау, това е, което ми трябваше. Нека го опитаме. Искам да започна с този. Това е какао в буркан с нутела. Необичайно, но вкусът е банален. Нека опитаме нещо друго. О, това е пак снежен човек, направен от маршмелоу и какао. Яко, нека го опитам. Снежният човек от маршмелоу е вкусен. Но това какао е супер студено. Не ми харесва това. О, а какво е това? Толкова е красиво. Нека го опитам. Вкусно! Вау! Реших, че готвачът спечели. О, да! Нямах съмнение, че ще спечеля. Благодаря, Джес. Свърши страхотна работа. Остана последната пощенска картичка. Какво ще готвиш сега? Каква интрига? О, да, искам това. Не искам кексче. Започвам скоро. Това е моето фирмено ястие. Нека съберем всички съставки. Първо ми трябват поп-рокс. Нека ги разтворим в тенджера. Когато целият карамел стане течен, можеш да махнеш пръчката. Сега нека надуем балона. Това ще е достатъчно. Потопете го в карамел. Тогава топката трябва да бъде покрита с карамел, колкото е възможно повече. Дядо Коледа, можеш ли да ми помогнеш? Разбира се, няма проблем. Аз съм професионалист в това. О, благодаря, дядо Коледа. Премахваме топката и се оказа карамелена сфера. Вземаме шоколадово кексче, изстискваме малко крем отгоре, слагаме сладка коледна елха и я покриваме с карамелена топка. Поръсете отгоре с пръски и се получи истинска новогодишна топка. Изглежда красиво и определено вкусно. О, къде отива това кексче? Имам нужда от едно. Надявам се, че нямате нищо против, шеф. Измислих красива украса. Наистина обичам моите елени, които ме водят по целия свят на Коледа, но любимият ми е Рудолф. Само не казвай на другите. Изглежда страхотно, дядо Коледа. Можеш ли да направиш сладолед в този фунийка, моля? Вау! Никога не съм виждал нещо подобно. Оказа се сладолед. О, благодаря. Толкова е вкусно. Слагаме го на кексче. Правим уши, нос, очи. Колко прекрасно. Джес, опитай. Хайде, ура! Кексчета, всички са толкова различни. Искам да започна с това. Изглежда като коледен балон. О, не! Езикът ми замръзна в карамела. Не искам да го пробвам. Ами този, изглежда като... Илен. Нищо необичайно. Но доста вкусно. Харесва ми тази комбинация. А това какво е? О, какво сладко кексче и страхотна комбинация от сладолет и кексче. Много добро. Който го е измислил, определено е специален.
спечелил. Невероятно вкусно е. Ура! Победата е моя. Хареса и моята и... Нека започнем с изграждането на къща. Твърза ми нечести да зидем. Точно така. И след това заковете го. Ох, боли толкова много. Пръста ми. Oui. О, не се притеснявай, Лубубу. Софи определено е добре. Не знаеш как да използваш чук, Софи? Имам отвертка. Този инструмент е по-бърз и по-надежден. Хайде да построим къща. Колко бързо, нали? Готово. Да добавим покрив. Сега съм построил къща. Софи, какво направи? Не мога да използвам чук. О, имам идея. Трябва ми дъвка. Нека я сдъвчем за малко. А сега, нека залепим всички части заедно с тази дъвка. Това е страхотна идея. Получи се. Точно така. Перфектна. Сега, покривът. Вау! Какво? Какво става? Покрит съм с синя боя. Спри. Реших да добавя малко цвят в живота на Софи. Това е моето водно уръдие с синя боя и ще боядисам къщата си в синьо. Лесно е, да започваме. Боядисвай. Ура! Любобу, внимавай! Трябва да боядисаме и вътрешността на къщата. Дани бояди са къщата толкова бързо. Сега е ред на Софи. Какво е измислила тя? Вау, тя излива розова боя направо от лейката. Чудесно! И боядисва всичко равномерно. Вау! Виж това, толкова бързо и лесно. О, това е портрет на Лубубу. Изглежда страхотно. А какво измисли Дани? О, той реши да прикрепи портрет на своя Лубубу. Да, построих ти готина къща, Лубубу. О, Лубубу, това е най-добрата къща, която някога бих могъл да построя за теб. Нека направим преден двор за моята къща. Ще има изкуствена трева и ограда от двете страни. Супер! Лубубу, какво би искал да сложиш тук? Това е! Имам страхотна лампа. Нека сложа коледно дърво и футьойл вътре. Сега изглежда като беседка. Влизай! Харесва ли ти? Толкова съм щастлив. Дани, какво измисли? Имам по-добра идея. Нека сложим гараж до моята къща. И ще закачим инструментите тука, плакати. И ще сложим гуми. Яко! А какъв е гараж без кола? Влизай! Моето Лубубу си има собствена кола и е готина. Какво имаш там? Нуждая се от гъби. Нека ги свържем. А сега нека добавим ярка тъкан и имаме диван и няколко възглавници. Сега слагаме розов килим и поставяме масичка за кафе до дивана с малко растение. Сега скринът, телевизорът и още растения. Имаме уютна всекидневна. Нека добавим стикери на Hello Kitty. Те са толкова сладки. И нека ги сложим навсякъде. Сега завеси на прозорците. Няколко рафта за книги и вази. И ще сложа часовник тук. И ще закачим дискотопка, защото моят Любобу обича партита. Какво? Ще направя нещо по-добро от това. Ще сложа и килим. И ще сложа неонови светлини из цялата стая. Ще има диван, възглавници и фигурка на моя Лубубу. Ще окачим плакати. Сега, малък храст тук, футьойл и маса. На масата ще има кола.
сега, рафтовете. Ето стойка с всички декорации. И не забравяй дискотопките също. Ура! Можем да правим страхотни партита. Вау, да! Какво да направя на втория етаж? Какви са тези звуци? О, не! Това е моето лубубу, което плаче. О, гладно е. О, да. Нека направя кухня точно тук. Първо трябва да взема тази плочка и да я боядисам. Така че имаме красив пот. Изглежда като шахматна дъска, нали? Страхотно. Сега, нека взема ножици и картон. Изрязваме правоъгълник. След това от жълтия картон и сега трябва да залепя двата правоъгълника заедно. Сглобяваме цялата конструкция. Имам бар маса тук и столове. На масата слагаме храна и чаши. А сега нека сложим хладилник до това сладко растение и разбира се, целият кухненски комплект. Запълваме празните рафтове с храна и нека сложим тенджерите на печката. Ето ги, лубубу, ела да видиш. Вау! Софи, но как ще се качи лубубу на втория етаж, ако не си направила стълбище? Трябва бързо да го оправим. О, вау! Какво красиво стълбище! Опитах! Как е кухнята? Хайде, хапни нещо! Знаех, че ще оцениш тортите! Вау! Какво правиш, Дани? Направих и добра кухня в стил Макдоналдс. Моето лубубу винаги може да яде любимите си бургери. Гладен ли си? Хайде, виж какво съм направил за теб. Дани, твоят лубубу определено е потънал в съня си. Правил интеражерки и е невероятно. Опа! Изпи ли твърде много кола? Беше забавно. Нямам търпение да видя какво ще се случи след това. Сега ще направя спалня. Ще вземем гъбите и ще ги покрием с плат. След това ще изрежем частите на колата от картон. Ще ги боядисаме в червено. Ще бъде истински светкавицата Макуи. Изглежда страхотно до сега. Сега ще залепим леглото за картона. И ще бъде истинско легло кола. Страхотно. Софи, какво мислиш? Харесва ли ти новият стил на спалнята ми? Не е зле, но ще имам по-добро. Знам как да го оправя. Вземаме шишчета и лепило. Залепваме шишчетата заедно. А сега покриваме с плат и залепваме декорациите във формата на цветя. Ще видиш, ще бъде толкова невероятно, точно като в приказките. Моята лубубу ще бъде принцеса и всичко вече изглежда много по-добре. Вау! Софи, свърши страхотна работа! Измислих компютърно бюро за моя лубубу. Той може да играе компютърни игри или да си чат с приятели тук. Сега е време моят лубубу да си легне. Къде си, скъпи мой? Той заспа веднага, което означава, че му хареса. Моят лубубу ще бъде възхитен. Бебче, виж какво съм направил за теб. Твоята мечта на стая е спалня и аз я създадох за теб. Сладки сънища, скъпа. Дани, нека ги оставим да спят. Те са толкова сладки. Можеш да получиш куфър с пари, но ако ми изготвиш дубайски шоколад, всеки ще има различен бюджет за това. Алекс ще сготви шоколад за $1. Няма много съставки тук, както виждаш. I just Но Макс ще приготви шоколад за $1000. Неговият набор от съставки е впечатляващ. Ако всички са готови, нека започнем.
Това е страхотна идея. Изваждаме шоколада. Точно така. Сега го слагаме във формата, подреждаме шоколадовите блокчета и сега ги разтопяваме с сешуар. Ето го. Трябва да го доведа до течно състояние. Страхотно. Точно това ми трябваше. Алекс, вземи го. Леле. Добре, това може да ми бъде полезно също. Ще разтопя моето розово шоколадче. Леле, това стана бързо. Имаш ефтини шоколади. А аз имам много по-добри. Тази форма е за малки, но тази е огромна. Все пак я напълваме с шоколад от фонтана. Може да ми е полезно и на мен, понеже Макс я изхвърли. Мога да я използвам. Вземам течния си шоколад и го изливам във формата. Равномерен слой. А сега трябва да замразя всичко. Мога да взема спрей от Джейн. Какво правиш? Алекс, това не е честно. Това е мое. Добре, трябва да се заемам с готвене сега. Вземаме специална паста за шоколад от Дубай. Има шамфастък и вкусно канафи тесто. Толкова е хубаво. Тогава наливаме още шоколад отгоре. Толкова красиво. И използвам розова нутела за плънката. Всъщност повече от това. Това е. Сега наливаме слой шоколад върху всичко. Имам още една идея. Ще направя захарен памук. Имам машина за това и имам захар. Просто изсипваме захарта вътре и сега увиваме захарния памук на клечка. Работи! Никой не ми каза как трябва да използвам захар. Направих захарен памук и ще го използвам за пълнеж на шоколада. Вкусно. Така, слагаме го и изливаме още шоколад отгоре. Чудесно! Ще ми трябва злато. Ще го разтъркам върху шоколада, използвайки тази месомелачка. Вижте това! Златен прах излиза. Чудесно! Поръси го върху шоколада. Прелесно! Сега готвачът вече е тук. Пробвайте моя шоколад. Уау, направихте го толкова бързо. Да започнем с Макс? Как да го отхапя? Точно така ще го счупя. Добре. Пълнеш от нутела. Това е чудесна идея. Стана вкусно. Макс, свърши работата. А твоите колеги какво направиха? И си взех малко вкусен шоколад. Опитай го. Разбира се. Изглежда вкусно. Да опитаме. Пълнеш с шамфастък. Класически шоколад от Дубай. А какво направи Алекс за $1? Нека го разчупим. Вау! Има памук в сладката вата. Вкусно. Алекс, справи се добре. Вземи наградата си. Не мога да повярвам на очите си. Момчета, спечелих. Не се радвате за мен? Няма да я споделя. Сега Джейн готви за $1. Няма много съставки, но нещо ще излезе от това. Макс ще готви за $100. Тук съставките вече са по-добри. А Алекс сега готви за $1000. Яко! Нека ти покажа какво трябва да направиш. Иши, бъди. Милкшейк. Ще чакам. Имам една ягода. Добре! Нека я смачкаме с издълбана вилица. Просто така. Предполагам, че работи. Нека го изсипем в чаша. Сега излей млякото върху него. И се оказа, че изобщо не е толкова апетитно. Добре. Твоят коктейл е толкова ефтин. Нека да ти покажа как да направиш наистина вкусен коктейл. Изсипи ягодите в блендера с мляко. Сега го включи и смеси всичко заедно. Чудесно. Искам да направя коктейли от различни плодове. Ще има ягоди, грозде и боровинки. Ще украсим всичко с сметана и остава само да поръсим с цветна поръска отгоре. След това ще поставим сламка във всеки един от тези коктейли, за да може готвачът да пие удобно. Определено нямаш това. Толкова е яко. Той има 3 коктейла. Това увеличава шансовете му да спечели.
Аз имам останала туалетна хартия. Ще направя коктейл на тръба от останалата хартия. Предполагам, че ще проработи. Ще ми трябва сладолед. Толкова е вкусен. Вкусно. Прехвърли го в по-голяма чаша. Сега го затоплете с сешуар, за да се разтопи сладоледът. Това ще бъде моя коктейл. Чудесно. Сега го украсете с сметана и различни лакомства отгоре, бисквити и шоколад. Искам да направя много захарни украси. 25 секунди. Получи се красиво, нали? Готино. Готвачът идва. Какво сте направили, момчета? Похвалете се. Макс има 3 коктейла. Нека опитаме първия. Доста вкусен. Вторият е страхотен, а третият не е лош, Макс. Свърши страхотна работа. Благодаря, шеф. Сега е коктейлното парти на Джейн. Какво направи? Това е хартия. Уф, дори не искам да го опитам, Джейн. Чакай, трябва да опиташ. Всъщност е вкусно. Добре, след като настояваш. О, шефе! Какво беше това? Добре, нека видим какво имаш тук, Алекс. Бисквитки отгоре и още някакви шоколадови лакомства. Страхотно! И погледни това също. Самият коктейл е страхотен. Честито за поредната победа. Сериозно ли говориш? Да, моята втора победа. Момчета, не ми завиждайте. Какво? Не! Имам съставки за $1. Това не е честно. А сега съм на 100. Не е лошо. Всичко, което ми трябва, е тук. И имам $1000. Вау! За първи път виждам толкова много различна храна. О, трябваше да измисля друга задача, но забравих. Къде е тя? О. Рието. Къде е яйцето? Добре, това е. Само едно? О, добре, ще го счупя. О, толкова е отвратително. Попаднала е малко черупка там, но това е наред. Включи котлона на максимална мощност. Чакай, случайно го счупих. Невъзможно, има огън на тигана. О, как да го загася? О, не! Всичко ще изгори сега. Какво да правя? Трябва спешно да го загася. Добре, ще започна да правя бъркани яйца с $100. Няма нищо сложно тук. Чупим няколко яйца в тиган, слагаме на деницата и бекона и ги пържим. И реших да отделя белтъците от жълтъците. Сега добави червената боя. Перфектно! Смесете всичко. Получи се червен протеин. Сега го изтискваме върху друга порция протеин и го навиваме на руло. Нека го сложим в чинията. Stir some. Сега някакъв персин спрайт. След това украсете с горчица, розмарин и чери домате. Готвач, готови сме. Още горя готвачо, но съм готов. Добре, нека опитаме. Но е невъзможно да се яде, докато е горещо. Какво има там? О, гадост! Прегорели пържени яйца! Махай се от тук! Джейн, какво да направи? Добре, изглежда красиво. Хайде да го опитаме. Доста вкусно. И ще добавим няколко чери домата. Чудесна работа. Благодаря, шефе, опитах се. Добре, да видим какво имаш тук. О, изглежда като добра закуска. Изглежда много вкусно. Чудесно! Всичко върви толкова добре заедно. Но този път Джейн спечели. О, колко неочаквано! Благодаря! Но според резултатите от предизвикателството, Алекс печели. Спечелил си $1 милиард. Да, страхотно! Дали е пак той? Но как? Защо винаги ме гледаш странно? Опа! О, май трябва да бягам. Подели парите! Ще те настигнем! Чакай! Леле, Алекс загуби няколко $. Ще ги взема за себе си. О, знам какво ще поискам. Искам торта във формата на Барби. Това е твърде лесно. Имам тази кукла точно тук. Нека изсрешем косата и я сложим на стол. Нека вземем гумените сърца и ги сложим в калъп. Сега
Нека напълним калъпа с желе. Чудесно. Сега нека напълним дозатора с малко от моето ягодово сладко. Виждал ли си моя кухненски уред? Това е много полезен инструмент. Сега нека изсипем сладкото. Добави малко мляко. И след това различни цветове желе. О, много добре. Нека премахнем формата и да видим какво сме направили. О, каква красива желирана торта! Нека сложим куклата вътре и да гледаме как желето се тресе толкова забавно. О, откъде идва този силен вятър? Не се притеснявай, бабо. Това е експресната доставка на моите кукли. Перфектно. Точно на време. О, получих го. Какво правите, готвача? Хайде. Свърши вече. Ето моята зашеметяваща кукла и нека я сложим в тортата. Всъщност вече я сглобих. Сега трябва да сложим много крем върху тортата. Да, чудесно. Сега трябва да го изравним. Точно така, използвайки шпатула. Сега тортата се оказа твърде уморена. Виждаш ли? След това вземаме мастика и го разточваме. След това отрязваме излишното и го разрязваме на половина от едната страна. После го разточваме отново и правим красив модел с помощта на шишче. О, да, става много красиво. Сега го правим много внимателно и опашката е точно тук. Виж тази русалка, Барби. Мала! Чудесно! Но това не е всичко. След това слагаме разноцветните мастики в кълъпа, изваждаме ги и ето морски декорации. Сега ни трябва малко синьо желе. И красив модел. Когато всичко е готово, просто ги залепяме върху тортата. Перфектно. О, вау, шеф! Имам по-добра идея. Изтискай още сметана и не може да имаш твърде много от нея. О, Кевин, това е прекалено! Всичко лети върху нас! Какво? Не те чувам! Кремът е толкова шумен! И погледни това! Имам перфектна рокля за тази Барби, която изглежда точно като нея. Вау! Сега ми трябва тази форма и ще я напълня с динен сироп. Така че тортата да е перфектна рокля за Лив. Разбира се, не забравяйте за паетите. Ха-ха, за да блести красиво. Лив, продължавай и опитай. Да, прав си! Добър апетит, скъпа! Уау! Направи тортата толкова бързо! О, каква красива кукла! О, трябва да я вдигна, нали? И изглежда точно като мен! Толкова красива! Има дори блестящи пръски тук. Нека я опитам. Изглежда вкусно и е още по-вкусно. Какво следва? О, това е желирана торта! Как се тресе толкова смешно! Никога не съм ял нещо подобно преди. Толкова ярко! Желето е толкова меко! Обичам го! Какво следва? Вау! Вау! Барби русалка? Искам да опитам парче. О, какво е това? Карамел. Чудесно. Нека опитаме самата торта. Обожавам я. Толкова е вкусна. Наистина не мога да избера победител. Харесвам всички торти. Затова предполагам, че всички вие печелите. Обичах ги всички. Ура! Първата победа е обща. Приятелството победи. Сега искам пържени яйца. Още не съм закусвал.
О, това е детска задача. Взимаме яйцата. Вау, бабо, виж! Да, реших, че ми трябват най-свежите яйца. Точното количество. Благодаря ти, кокошке. Свари яйцата. Те определено са сварени сега и горещи, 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 горещи. О, сега са студени. Обели яйцата. Отдели белтъка от жълтъка. Сега избираме най-красивата боя. Искам синя, това е страхотно. След това избираме оранжева, червена и зелена. 2, 3. Сега потапяме белтъците във водата. И боядисва. Белтъците са боядисани и ги поставяме на чиния. След това се заемаме с жълтъците, слагаме ги в блендер, добавяме малко сос от сирене и разбъркваме всичко заедно. Перфектно! Сега прехвърляме сместа в сладкарски пош и я слагаме в отцветените белтъци. О, бабо, ще ни изгориш! Хайде и... О, наистина ли? Дремнах малко. Време е да го извадим. Какво? Оризът е перфектно сготвен сега. Слагаме го на чинията и правим мече от този ориз. Чудесно! Сега взимаме едно яйце и го чупим. Перфектно! Сега ще направим бъркани яйца. Нека разбъркаме всичко добре с тези клечки и е готово. Сега го слагаме върху нашето оризово мече, сякаш е одеяло, и добавяме малко кетчъп. Готово! Това е вкусно. До какво? О, не! Напълно забравих за лив. Ще измисля нещо друго. Всички яйца Киндер са свършили. О, какво да правя? Знам! Нека вземем пакет Pringles. След това едно яйце. Счупете го в буркан, разбъркайте всичко заедно и добавете на деница. Точно така. Разклащаме. И го загрейте малко. И е готово. Перфектно. Сега е време за някои сосове. И готово. Лив ще го хареса. Хайде! Добър апетит, Лив! Вау, свършила си страхотна работа! Откъде да започна? Цветни яйца! Нека ги опитаме! Вау, това е добро! А какво е това? Мечето под яйченото одеяло? О, нека го опитаме! Супер вкусно е! А това тук? Трябват ми прибори! Нека го нарежа! Вау! Толкова креативно! Да опитаме! Вкусно! О, какво е това? Защо гори отвътре? Ах! Изгорих всичко! Тогава Кевин печели. Ура! Знаех, че на Лив ще й хареса. Аз съм най-добрият. Сега искам коктейл! Имам нужда от освежаване. Разбира се, скъпа. Добре е, че винаги нося голям нож със себе си, за да нарежа толкова голяма диня. Нека видим какво има вътре. Доста е озрял. Перфектно. Сега, нека го нарежем на триъгълници. Перфектно. Сложи го в чинията. А сега ще ни трябва спрей. Нека замразим динята. Перфектно. Сега настъргваме динята направо в чашата. Нека добавим малко лед, много лед и налейте малко вода. Окрасете с портокал и диня и е готово. Леле, бабо, толкова си добра. О, тук има още един яйц. Може ли да си вземеш? Благодари. Нека опитаме. Ох, зъбите ме болят и паднаха. Ах, бабо, какво да прави? Ще го оправим, скъпа! Ето, сложи няколко дъвки тук.
И вземи малко шоколад. О, благодаря ти, баба! Сега е по-добре. Вау! Всъщност, имам идея. Нека сложим шоколадовите бомбони в чинията. После добавим няколко орео и малко шоколад също. Обичам го! Малко сладолед. И разбира се, шоколадово мляко. Остава само да смесим всичко заедно. И сега ще имаме млечен шейк. Нека опитаме. Хей! Откъде се взе това? О, това беше толкова трудно. Но успях да изцедя сока от всеки портокал. Сега нека налеем сока в чаша. Точно тук. Сега нека налеем портокаловия сок. И го сложи във фризера. Сега ще използвам малко ягоди. Нека ги сложим в шейкера. И разклащай. С всичка сила. О, да, още малко. О, готвачо! Вече пушиш! Спри! О, благодаря. Малко се увлякох. Сега изсипи ягодовия сок в чашата. Точно тук. Украсете с малко мента. И готово. Лив, опитай. Разбира се, нека започнем с огромна чаша. Какво има вътре? Ягода. Готино, харесва ми. Изпих всичко и дори не забелязах. О, вау, какво е това? Лимонада с диня. Яко, дори портокалът е вкусен. Вкусно. Какво следва? О, изглежда много странно. Няма дори да го опитам. Баба спечели. Вау, толкова съм щастлив! Благодаря ти, Лив! Чули това? Толкова съм... Здравей! Нека започнем с нещо просто. Да направим кръгла торта. Вярвам в теб. Добре. Трябва ми крем. Кой да взема? Добре. Ще започна с червения. Много е вкусен. Изтискайте цветния крем на слоеве върху тортата. Не забравяйте да завъртите самата торта този път, за да се получат ивици в цветовете на дъгата. Завършваме всичко с лилав крем и премахваме излишното с шпатула. Перфектно! Сега вземаме класическата ванилова глазура и я изтискваме върху тортата, така че да има апетитни следи. Чудесно! Сега поръсете цветните пръски точно върху тортата. А е готово! Съвършенство! Чудя се какво прави Нейтън. Изтискваме черния цвят на крема. Перфектно! Сега това трябва да се направи внимателно. Чудесно! Какво? Трейси има всичко готово, а аз имам само половината. Добре, трябва да ускоря. Вземаме нож, отрязваме всичко излишно, точно така. Поставяме ги точно тук. И сега имам торта с форма на сърце. Добавяме още малко крем отгоре и след това го изглаждаме с шпатула. Сега ще ми трябва малко розово. Супер вкусно! Нека опитам да сложа няколко рози на тортата. О, да! Виж това! Не е ли красиво? И не забравяй за маршмелоу. Да, спираловидните маршмелоу са най-добрите. Нека ги сложа точно отстрани. Добре, почти съм готов. Режим на ускорение. Какво? Виж това! Защо е толкова красиво? Няма да му позволя да спечели. Трябва да измисля нещо. Точно така. Имам това сърце. Всичко, което ми трябва, е да взема скалпел. И трябва да изрежете дупка за тортата. Изрязваме квадрат и след това вземаме скалпела и слагаме малко нутела в него. О, да, с карамел.
Сега връщаме квадрата и го затваряме. Малко пръски върху сърцето. Перфектно! И нека го сложим точно върху тортата. Така. Добър апетит, Вивиан. Заповядай. Вау! Направи ми торти! Толкова са вкусни. Искам скоро да започна да опитвам. О, толкова е сладко. Нека опитаме парче. Вкусно. И още едно. Чакай, защо се разпадна? Това е ужас. С маршмелоу. И виж това сърце. Толкова е голямо. И изглежда толкова вкусно. Нека... О, вау, какво е това? Карамелно тела, страхотно. И е толкова вкусно и сладко. Шеф Трейси печели. Да, победата е моя. Можех само да мечтая за това. Юху! Направи торта с форма на сърце. Хайде, знам, че можеш да го направиш. Това е перфектната задача за мен. Всичко ще бъде готово по най-добрия възможен начин. Използваме ягодов крем. Сглобяваме тортата. Крем, после торта, после пак крем, докато достигна правилната височина на тортата. О, да, сега трябва да взема мерки. Добре, точно така. Изрязваме излишното и го поставяме от другата страна. Сега просто ми трябва малко мастика. Поставям го точно върху тортата. О, да, точно така. Чувствам се като скулптор. Сега ще ми трябва тази кръгла форма и да направя дупка в сърцето. Извади го. И налейте малко нутела в него. Просто чудесна идея. О, сърце пълно с шоколад. Какво може да бъде по-добро? Вкусно. Вуаля! Чакай, какво? Направих 4 торти с форма на сърце. Изрязах дупка в центъра им и колкото повече торти, толкова по-добре. Вивиан обича сладкиши толкова много. Когато всичко е подготвено, мога да направя пълнежа. Първо използваме горски плодове и плодове. Първо вземаме ягоди, слагаме ги в блендер и го включваме. Чудесно! Ягодовото смути е готово. Сега вземаме спринцовката и я изливаме в малък балон. Правим това с всички смутита и поставяме всички топки във всяка дупка. Чудесно! Сега изливаме крема отгоре. Точно така. И намажете го по цялата повърхност на тортата. Перфектно. Малко пръски и съм готова. Добре. Добър апетит, Вивиан. Вау! Знаеш как да ме изненадаш? Има също 4 торти и една красива торта с много сърца и нутела вътре. Толкова е вкусно. Нека опитам да излея този вкусен заек. Маршмелоу и шоколад. Какво би могло да бъде по-добро? Толкова вкусно. Сега, нека опитам едно от тези торти. Добре, ето ни. Какво беше това? Вау! Толкова вкусно. Страхотно! Нека го пробвам с другите торти. Те имат течен пълнеж. Толкова е вкусно. Изглежда толкова страхотно. О, да. И имат различни вкусове. Толкова много го обичам. О, кого да избера? Шеф Нейтън, ти си победителят. Да, мога да те победя. Ей! Муа! Здравейте! Добре дошли в кулинарното предизвикателство! Първо, искам торта с M&M's. Готови ли сте? О, ето я. Да видим.
Това е абсолютно перфектно. Виж, разделих ги по цветове. Синьо, зелено, жълто, оранжево и червено. Сега за горния слой ще използвам форма на сърце. Това е вкусно. Ще изсипя цялото бурканче. Всичко за моята внучка. Поставям ярки дражета отгоре или каквото и да е това. Вдигам го. О, това е красиво. О, само секунда. Перфектно и е направено с любов. Невероятно. Вау, това е хубаво. Но сега е мой ред. Имам дъвка. Виж тези ивици. Ще изглежда страхотно на тортата. Вау! Сега, какво имаме след това? Разбира се, шоколад. О, да! Чакай малко! Това е лудост! О, бабо! Много ти благодаря! Вкусно е! Направих пеперуда! Ще го сложа точно отгоре. И какво имаме тук? О, да! Още лакомства! Перфектно! Погледай! И очи! Ето моята перфектна торта! Добавям вкусни M&M's отгоре, о да! Създавам произведение на изкуството. Как ти харесва? Знам, шедьовър! Готови сме! Вау! Толкова красиви торти! О, това е толкова вкусно! Вкусни M&M's! А какво ще кажеш за самата торта? Невероятна е! Вкусно! Преминаваме към следващата торта. Виж този красив сърцевиден десерт. Ще започна с него. Невероятно! А тортата... О, това е вкусно! Страхотно! А сега пеперудата! О, вау! Всичко е ядливо! Самата пеперуда е толкова вкусна! Сега е време за малко торта! Изглежда толкова апетитно! И е вкусно! Победителят е о, да! Справих се добре! Сега искам торта в стил Барби. Добре, внучке, да го направим. Маршмело звучи интересно, толкова са меки. Виж това! Добре, залепям няколко маршмелоу. О, да! Какво не е наред? Нутела. Всички я обичат. А сега маршмело. Ще стане ли? Да, перфектно е. Виж това! Свърши ли? Имам още малко.
Вземи моето вместо това. Перфектно. Преминавам към моето. Ето ги маршмелоуите. Сега сърцата. А и сладкия костюм е готов. Виж, ще ми трябват ръкавици. Вземам маршмелоуи. Добавям малко зелен цвят. Смесвам всичко заедно. Моето зелено тесто е готово. Разточвам го с помощта на точилка. Правя нова рокля за куклата. Ето така, тези детайли. Сега ще го направим абсолютно перфектно. Как ти харесва? Мисля, че е невероятно. Няколко цветя. Да, още един шедьовър. Готова ли си да опиташ нашите торти? Вау, красиво! Ще започна с този от шеп. Вкусът на маршмелоу. Много добър. Харесва ми. Следващият. Този. О, просто е невероятно. Вкусно. И накрая торта от Тайлър. Вау, харесва ми. Много е готино. Но кой е победителят? Това е трудно. Знам. Бабо! О, благодаря ти, внучке! И накрая торта с шоколадови пръчици. Ще я направиш ли за мен? Разбира се. О, тези шоколадови пръчици са невероятни. Да шпионираме, бабо. О, били сте обезоръжени! Това е шега! Започвам да украсявам тортата. Розови пръчици около периметъра и сега е време за сладките пръски. Трябва да спечеля този рунд. Колкото повече, толкова по-добре. О, да, перфектно. И пантелка, като подарък. Бабо, дърво? О, не. О, почакай малко. Готови ли сте? Ще започна да украсявам цялата торта. Това е много по-добре. Просто трябваше тези пръчки да са по-къси. Не е зле, не е зле. Малко трохи в средата и шоколадови яйца. Тази торта изглежда като истинско гнездо за птици. Красива, ръце долу. Твой ред е, скъпа. Ще използвам сладкарски пош, за да украся горната част на тортата. Използвам шоколадов крем, добавям го към страните. Не е зле, не е зле и лице на таралеж с шоколадови бръчици. Той е поръсен. Шоколадовият таралеж е готов. Какво мислиш? Вау, невероятно! Ще започна с таралежа. Вкусно. Това е толкова добро, братко. Следва този кейк във формата на гнездо. О, това е истинско удоволствие. Вкусно.
И накрая подаръчна торта! Вау! Има толкова много пръски и розови шоколадови пръчици! Тортата също е вкусна! Знам! Това е победителят! Знаех си! Да,